Ти защо не спиш, бе? Какво си мислиш, че правиш в будно състояние? Добре, окей. Назначавам себе си с задачата да променя това състояние. Така. Окей, намести се удобно. Намести се удобно. Намести се удобно. Намести се удобно. Така. Окей. Искам да ми дадеш само 10-15 минути от своето време. Няма. Няма да се притеснявай. Не бой се. Не бой се да се притеснявай. Сега трябва да оправя някои неща, за да сме сигурни, че си в добро състояние, за да спиш, окей. Така. Може ли да те докосна? Добре, окей. Ще те докосна, каквото и да ми кажеш. Така. Виж какво напрежение се отпуска. Браво. Супер. Така, чакай сега. Изчистим тук. Шика. Точно така. Че се справиш абсолютно отлично. Чудесно, браво, чудесно. Браво, чудесно. Няма. Няма. Се притеснявай. Чакай сега, да забавим малко. Окей, да забавим малко. Окей, ние сме къде сме? Така. Браво. Забавяме малко, за никъде не бързаме. Не бързаме за абсолютно никъде. За никъде. Няма за къде да бързаме, нали така? Точно така. Чакай да го изкарам това от тук. Така. Да се разкарва от тук. Точно така. Сега ще ти изчистим още малко личицата. Ето отгоре. Малко надолу тук. Бърдичката. Така малко наследно. Малко. Затвори си очите, ако обичаш. Точно така. Малко клепачите. Сега ще ти мина и челото. Точно така. Челото. Така. Бузите. Ето едната страна. Ето на другата. Точно така.
Понякога си точа зъбите така. Мисля, че го наследих от баща ми. Той много го правеше, особено като бях малък. Мисля, че продължава да го прави. Може би не е най-хубавия. Мисля, че не е най-хубавия навик, но да, нищо. Поне не мирише лепило. Това не ти прилича на онези неща, които дават в църквите, с вино като онзи хляб, като Божията плът. Ще използвам само малко да ти изчисти още ръчицето на някои по-фини места. Така. Точно така. Ще минем погледите сега, погледите на лицето ти. Искам да следиш това. Тази бисквитка. Не е бисквитка точно, но нека наречем бисквитка, защото бисквитка е хубава дума. Няма ли съгласие между нас? Окей. Искам да следваш тази бисквитка. Така. И сега насам. Сега нагоре. Сега само отново по диагонал, окей? Така. И сега така. Сега ще отдалечим, искам да я гледаш пак. Така. И така. И сега пак насам. Приготвяш, ще отидем нагоре. И сега нагоре. Точно така, браво на те. Пак по диагонал. Така, обаче този път. Така. И сега пак същото. Отиваме нагоре и правим зигзаг по зигзаг. Зигзаг в зигзаг. Ето така. Така, приближава се малко по малко, окей. Продължавай да следваш. Продължавай. Ще се видим от центъра, окей. Ще стигнем пак точно пред очите ти. Точно така. Малко назад. Пак към те. Пак назад. И пак към те. Так. Точно така. Браво. Имам второ. Окей, сега. Нагреем. И сега усещаш ли топлината им? Усещаш колко са топли корабийки, тък му изкарани от фурната. Точно така. Ще сложи на бузите. Изглеждаш доста смешно. Ама смешно като хубав начин, като
Не като не се носи смешник. Знаеш ли, че се справяш просто без аналогово. Абсолютно перфектно се справяш. Не мога да кажа, че има каквото и да е опакване. Браво, бе, браво на тебе, бе. Браво, бе. Ти си, ти шампиона, бе. Къде ти идва такова невероятно умение просто безпроблемно да се справиш с каквото и да е. Не знам как е възможно това. Мисля, че го наричат талант. Това са всичките тревоги. Нека ги сринем заедно. И така. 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 Искам да те питам пак едно нещо сега. Ще те питам нещо и нека пак забавям. Защо не спиш? Не ми отговаряй на въпроса. Не ми отговаряй. Истината е, че няма никакво напрежение да спиш. Защо пък да трябва? Ако си в леглото и си почиваш. Аз понякога не мога да заспя, Не мога понякога да заспя. Може да съм бил 10 часа на крака и да не съм спал 20 часа. Просто не мога да заспя. Понякога просто става така. Човешкото тяло, човешкия мозък са изключително странно организирани системи, за които аз нямам обяснение. Мисля, че никой няма обяснение. Може би има някакви физиологични обяснения, обаче ако света беше ограничен само до физическото, то тогава не знам. Малко скучен свят, а? Малко скучен. Никога нямаше да оценим пълноценния сън, ако нямаше непълноценен сън. Не мислиш ли така, Аз така мисля. Аз мисля точно така. Виж, сега ще те оставям. Обаче, искам да спиш, когато искаш да спиш, когато можеш да спиш, няма никакво напрежение. Не се притеснявай, наистина. Знам, че дойдох малко така на агресивно настроение да те питам защо да спиш, обаче истината е, че ти си знаеш най-добре. Нали така? Ти си знаеш. Не знам, барем, ти си знаеш. Не знам, човеко. Чао, бамбино. Чао, бамбино. Ти звучи прекалено софианско за мен. Аз не искам да звуча така. Не, че е лошо да си софиянец, но пък също така е един от греховете, които може да пуснеш като българин. Шегувам се.